Село Ясеново, Южна България, намира се на около 15-16 км западно от град Казанлък. Най-старото село в землището на Ясеново се е намирало точно под сегашното село. И като до днес са запазили множество ценни и все още интересни археологически артефакти. Търсим една могилка, а пък минах през селото и ми казаха, че има над 30 са. До язовира слизам надолу, минах през селото и от местни хора разбрах, че са могилите в огромно количество, вероятно някъде ги преценяват около 30. Около язовира, който е пред нас, има една разкопана могила. Търсим в момента Зарева могила. Тя е интересната с това, че е открита една сребърна купа с златни орнаменти по нея и в света има такива някъде порядъка на 5 или 6 купи. Бях прочел преди време и се сетих за тях, затова съм на това място да потърсим тази могилка. Югозападно от село Ясеново, Казанлъшко. Един микроязовир, спортен риболов. Сега може и да проверим. Стара планина. А е горе на кулото Връкченце. Най-високото е имало кула. От лявата страна на най-острия връх е Тракийска крепост. А на самия рит на север е имало Тракийско селище. И место Сузана е точно за тези върхове. Билна поляна Узана. Е, това е могилката на Ясеново. Тракийска погребална могила. Вероятно е копал тук и един от археолозите, който ни е между живите вече, Китов. Той копае с багерите и с булдозерите, археолога. Един голям трап. Обаче трябва да има още една могила, която е някъде под гробищата. Това са християнските, а те са отгоре са мюсюлманските гробища. Височка могила, някъде към 4 или 5 метра. Огромна е. Диаметър сигурно има някъде към 10 метра. А е там долу в полето има купчина от могили. Много са могилите. Търсим една наречена Зарева могила. На тази Зарева могила има намерен интересен артефакт. Сребърна купа с златни орнаменти от Китов. 93-95 година или 96-та. Доста е ветровито днеска времето. Подсказаха ми къде се намира могилата, но не е тази могила, която местните казват. След като се тръгвах от селото и в съседното Шейново, местен ми каза къде е истинското място на могилата, което ще бъде в следващото издание. Химитлийският път, химитлийската пътека, римски пътища. А истинското селище на Ясеново е тук, е надолу, на около 300 метра от нас. Старото селище. Преди османлиите да нахлуят,
в България. Е една керамика тракийска. На пътя. Буквално навсякъде ври от керамика. Тъничка керамичка. Има доста фрагменти. Даже и на пътя. Може от по-ново време, но тази е действително доста стара. Може и средновековна да е. Е, момчета фанаха риба. Шаран. Вие откъде сте, момчета? Чак тук идвате. Стото не е далече. И какво фана сега? Шаранче. Гледай сега да не го отървеш във водата. Това е младо, хубаво шаранче. А тъй? Дайте да снимаме сега. Как се снима с риба? А тъй? Голям ли риба? Колко? Тежи ли? Кило няма. Не, има. Има ли? Има, има. Ще го пускаш ли? Да. Еха, как избяга. Село Ясеново, рибарник Ясеново. Че и патки има. И риба има. Да. Точно така. Че най-вървежно. Айде още един шаран латнаха. Той ще и същия. Бе. А, не, този по-малък. На латински.